Къде сме? Не знам, над Сливен. Някъде по път. Трябва да вземем малко кофти. Претракват тия, защото са празни. Хората снимат с камери, внимание. Тук сега ще претракат. Съм страх ли ти? Не. Тебе не съм смела. Да. Виж назад какво е красиво. Ей, така също забивам на това. Това още бая има да стига. Обаче е мъгливо и не се вижда хубаво. Що бе, това нали така на какво става точно? Не е така майстра, все едно не е това. Това е това жит не е. Ничко е като не гледам, направо бах ти кефа. Какви работи измислят хората. Можеш да ми предиможеш да се ожени с теб. Да. Ако не ще ме хвърлиш. Някой вика страх ме. Не мога. Лъжиш! Това немци ли бяха? Немци, да. Ей, Коста! Сега имам така кофащане. Там да ги снимам и тях. Пах, тишината. Някак супер яко. Такъв драк, че се изсипим и сега става интересно. Виж люлек, сказай ми люлек да ми. Мартеница имаш отвързана тук. Добре, да, доста и то. Как са ги вързали тия хора, на това не знам. Ей, така е страшно, в смисъл, че е високо. Да. Нещо там. Скачвам. Сме си реката. Добре. Виж, тия се качват нагоре, сега ще ми махаме. Hello! Не, как е на нас? Пак hello? Не, как? Ало? Миро, сега качи ли се, не са ли кача? Не, ще казва, че няма гаранция. Няма да може да се... Върнем ли? Не, те го спирали ли? Не. Махай, не бъде. Свобода. Вече ми се писка, не. Аз мислих, че по-плавно, така ще се пуска по-бързо някакво такова и ще ми гадиличка. Коренци. Малко бавно така. Кажи нещо за пред камерата. Возя съм на лифт. Така ли? Да. Правя си кефа, че след 2 дена ще имам да бачкам. И ако за мога, като се върна да си правя пак кефа и да штракам с пръсти. Не е така опасно вече. То пише ли номерата на поп? Като е другата въпрос, то ще мога да ги казвам. Те си имат подръжка хората. Къде сме, че ли е сега на клипчета? Няма да стигне. Да. Който са там? Планиници. Ето виж 14 кофта. Ето точно между 13 и 14 ето виж кофта. Да. Красота. Много е хубаво. Много страдам, че
Стават още 13 поста така. Да. 12 поста и то тук вече е по-нисичко и деца викаш краката му се ударят така. И сега да изскочи някой влък да изскочи. А? Да го снимам. Хм? Как чакал. Да. Пламене! Ми някой да ме снима и се снимам сам. Дай да те снимай. Какво да правим? Какво да правиш? Уча стана режисера. А? Нищо! Ей, Чай. Пламене, скачай! Пламене, искам да учиш на... Ей това! В движение, да тръгнеш за нагоре. Аз мога ли За колко път ми извинеш? да приближа, мога ли? Сигурно, иди отгоре от лупичка. Да, ама докато снимам така не мога. Да изкара моят телефон. Нищо сега. Пламене, хари, хвани 65-цата! Хвани 65-цата! 65! Ей това! Хвани го за нагоре! А кой мост е сега мост? А? Защото го оставих за вас? Дай ръчичката. Да снимам аз тебе. Ей! Къде сме? Не знам, кажи, ти кажи. На едно лифтче тук. Аз те хващам. Хубаво. Щастлив ли си? Вече страх ли те? Не. Вече не. Не бе, то в началото е такова гадно, защото там горе е по-високо. Той сега виж надолу, пак идва. Височко. Надолу просто така изглежда вече. Запали една цигара, ко. Това отзад за Пламен и Мариана, ама нещо не се вижда хубаво. Се вижда, да, виж нататък скалица. Сега ако беше слънчево, ще се вижда по-хубаво града, виж. Как се вижда тук града? Та ти го виждаш с око, но камерата нищо не хваща. Аз нали помниш на Троян като ходихме. Колко хубаво се вижда и като снимаш с камерата после мъгла. Нещо ако бяхме спол. Напали цигара, ако ти покажа. Това движение. Ако то не е забранено, предполагам. То не има какво се края. Аз съм пушил майка. Като сме идвали тук. С учениците. Сега на тия ще им махам. Ще ли да кой? Виж къде кацна вратчета. Това лястовичка беше. Лястовичка беше. И сега на тия те ще махнат вече. То нагоре е много страшно как ще изглежда. Нагоре какво? Как ще е такова. Я махай, Мариан. Здравейте! Ах ти якото. Виж конихте се разкрива и пъм. Не, това не може да се снима. Не е красиво като се снима. Батерията много пана. Още една минута имам за снимане, 9 минути стана клипа. Иди, няма скоро го фанеш. Моля ти се, да не си ставиш телефончето, после няма тръгнем докато не намерим предполагам. Пъм, превери го, моля ти, сега ще друсни там и... Спокойно, фанал съм. Какво ще там кажеш? Ай, кажи чао за фотоапарата, че вече 30 секунди оставя. Той може ти време. Чао, чао. Каква съм грозна с една прическа. Как се спираш, пъм? Както се пуска.